Среща номер 3 ще се проведе в категория до 75 кг. В синия ъгъл от спортен клуб Преториан Fight Team с 0 победи и 1 загуба Константин Герие! Втори професионален матч за Константин Герие. Неговият дебют беше на Сандегал вечерта в Бургас. Там загуби по точки от украинец в зрелищна битка. Възпитаник на Живко Иванов, човек, който прави една уникална бойна гала вечер. Събитие, което се провежда всяка година през пролетта на Бачковския манастир на открито. Тази година също ще има подобно шоу и ако сте в района, може да видите супер битките. Влизам в този матч уверен заради отличната подготовка, казва Константин Герие. Уважавам съперника, що е на подобна сцена, значи има качества. Ще покаже най-доброто, добави Константин Герие, който е носител на Европейската купа в стил K1 в Пловдив. Само на 16 години е пловдивчанина, който е роден в Париж, като Карлос Насар. Баща му е французин. От 2 години и половина тренира при Живко Иванов. Занимава се и с гребане, което вероятно оказва голямо влияние върху неговата функционалност, върху издържливостта му. Срещу него в червения ъгъл от спортен клуб Чемпион Лад Нуамеруе. Това е неговия дебют на професионалния ринг. Калуян Стоилов! Много сериозна агитка посреща Константин Стоилов. Зад него Дюк Нуамеруе, треньора, който е бивш шампион на България в най-различни бойни спортове. На 16 години е Калуян Стоилов, който ще направи професионалния си дебют. Този месец стана на 16. В моята зала имам най-добрите спаринг партньори, казва Калуян Стоилов. По-голямата част от момчетата в залата са по-тежки от мен. Цял месец се готвех целенасочено за матча. Герие е по-тежък от мен. Трябваше да качвам от 66 кг за тази битка. Момчето има нестандартен стил. Ще гледам да се адаптирам. Достатъчно подготвен съм, за да спечеля. Има много интересни планове за новата година. Калуян Стоилов да става първи на всяко едно състезание. Рефери на срещата Даниел Въгненов. Само от година и половина тренира Калуян Стоилов. Запава се покрай приятели. За последно се би през февруари на държавния шампионат. Там нокаутира Борис Илиев в първия рунд. Чисто физически изглежда много по-мощен Константин Герие. Но това е нормално, ако Стоилов действително качва от доста по-ниска категория. Матч по правилника на кикбокса до 75 кг е категорията. Време за екшън. Ляв прав в целта. Опит за екс-кик. Много интересни техники на Стоилов. Супермен круше, след това и лоу-кик на Стоилов. Опита двойна комбинация Герие, но Стоилов отново е по-бърз. Спининг бек кик в тялото, след това и дясно круше.
О, боже, спининг бекфист с главата, дясно круше, проблеми за Стоилов, който остава на крака. Каква контратака на Константин Герие. Десен в главата на Калоян Стоилов. Опит за летящо коляно, след това опитва и хай кик. Стоилов много рисков боец е. Кик в тялото на Стоилов. Той също пробва спининг бекфист. Влезна този калф кик на Калоян Стоилов. Герие се размина с предния кик в главата. Още един хубав кик. Прекрасно изпълнение на Калоян Стоилов. Много интересен и иновативен стил има Калоян Стоилов. Супермен круше отново. Играе малко по-пестеливо Константин Герие и чака удобния момент, както малко по-раничко в рунда, когато едва не прати на пода. Стоилов, летящо коляно и опит за дясно круше. Нов опит за хайкик, отново Герие тръгва да върти. И коляно насочено към тялото. Влезна левия прав. По-рядко използва юмруците си Стоилов в този матч. Не лошо коляно. Свич кик. Казва цялата палитра на позволените кикове в кикбокса Калоян Стоилов в този матч. Десен апъркът на Герие, който опита коляно в тялото. Апъркът, който пропуска. Дясно ляво круше. Точен беше Константин Герие. Започна да забавя Калоян Стоилов. Явно, че е уморен. 27 секунди до края на рунда, но сега отново тръгва напред. Страничният кик влезна. Опит за екс-кик. В пропуск на Стоилов и Герие веднага тръгва в контратака. Всеки момент ще удари гонга за края на първия рунд. Много интересна начална част. Раздадаха се и двамата. Много по-активен беше Калоян Стоилов с интересни техники, но Константин Герие успя да нарани съперника. Все пак Калоян Стоилов устоя. Може би сега ще видим на повторение ситуацията. Много хубаво супермен круше. Имаше един уникален спининг бекфист на Константин Герие. Ето тук на контратака и след това последва с още няколко удара. До този момент всички мачове приключват с съдийски решения. Дали тук няма да видим първия нокаут на гала вечерта? Ние продължаваме с втория рунд. Готов е за битка Калоян Стоилов, готов е за битка и Константин Герие. Ще полети отново по ринга Калоян Стоилов с неговите изключителни кикове. Спининг бекфист в целта. Коляно. Герие става много агресивен. И той също върти. Хайкик, какъв десен прав, едва не изхвърча от ринга. Калоян Стоилов. Продължават размените. Разбита носа на Калоян Стоилов. И тук мощта на Герие може да бъде много важен фактор. Ляво круше в целта, боят от близка дистанция изглежда по вкуса на Константин Герие. Нов спининг бекфист, отрази го Стоилов с ръкавиците. Герие тръгва с летящо коляно, но не му се получи. Ляво круше в целта. Десен в главата, много тежък удар. Още една деснячка, дясно круше. Дясно круше от упор получава Калоян Стоилов. Сериозна агресия от страна на Герие. Много усилия хвърли в първия рунд. Калоян Стоилов имаше огромно желание да покаже всичко, с което разполага. Но тези усилия изгориха голяма част от неговата енергия.
И сега Герие е тотален господар между въжетата. Много интересен ревърс спининг бекфист. Отново върти, двоен спининг бекфист. И това е нокдаун. Първи нокдаун в матча. Тежко е състоянието на Калоян Стоилов. Готов е да продължи, но трябва да чуе отборяването до 8. О, боже, какво изпълнение! Веднага след нокдауна Супермен круше с уникална засилка. Сега отново опитва същата техника. Много е сърца в Калоян Стоилов. Спининг бекфист. Сваля гарда Калоян Стоилов. О, дясно круше. Много сериозна бомба и това ще бъде още един нокдаун. Облегнал се на въжетата Калоян Стоилов. Има ли сили да продължи? Да, ще играе. Но реферът преценява, че този матч приключва. И това според мен беше правилното решение. Добра работа на рефера. Много бой отнесе в този втори рунд. Чисти удари в главата. Но мисля, че Калоян Стоилов има огромно бъдеще. Тепърва ще си говори за това момче. Ако си беше разпределил малко по-добре силите, ще да бъде коренно различно. Като в някой холивудски филм летеше по ринга Калоян Стоилов. Опита на Константин Гирие си пролича тук. Той изчака да отмине бурята и след това върхлетя като ураган. Невероятни изпълнения с ревърс спининг бекфиста. Ето тук вижте и комбинация от 4-5 техники една след друга. Много добър изправен нокдаун на рефера. Победител в тази среща с технически нокаут Константин Герие! Адмирации за двамата. Супер битка се получи. С подобен стил на игра Калоян Стоилов ще бъде атракция за всяко едно шоу, в което участва. Але не забравяме още веднъж, че той преди броени дни навърши 16 години. Дано намери и съперници в неговата типична категория, защото Герие беше много по-мощен, чисто като физика. Среща номер 4 ще се проведе в категория до 65 кг и 800 грама в синия ъгъл. Спортен клуб